Здравейте, днес сме на гости при един, така казал, наш приятел мога да нареча, но най-важното човек, който управлява бизнес от доста години, предприемач, и днес искаме да засегнем някои теми, които биха били полезни за вас. Как се управлява екип, как се държи толкова години качеството на бранда. Така че с огромно удоволствие искам да ви представя Иван Тенчев, най-добрия, може би един от най-добрите в света инсталатор, нали така се казва, инсталатор на фолио. За мен е чест. За мен е винаги удоволствие. Да поговорим. Това ни е така втори опит да заснемем този подкаст. Първия подкаст, нали, все още така. Гръмна зверски в медиите, много интересен и правим втора част. Истината е, че първата дори ние не сме я видяли, ама няма значение. Да, имаше малко технически проблеми. Лек технически проблем, но за сметка на това ние сме ентусиасти и ще повторим. За твоята аудитория. Ще направим за нашата аудитория. Ще направим този разговор между нас. Представи се все пак. Аз съм Иван Тенчев, от 15 години се занимавам с автомобилни фолиа, трикратен световен шампион, 5 пъти шампион на Европа и Азия и още куп други състезания. Това е в резюме, но най-вече тук смятам, че в нашия разговор ние решихме, че ще си говорим за общи неща в бизнес, така нататък, не персонално и лично за нас. Точно така, но да, важно е да представим себе си. Седнали сме на по кафенцето го няма и ще пием по една водичка. Виж, ние сме си говорили доста, нали, първо аз бях твой клиент, после ти стана мой клиент. Личи ли си? След това, то реално вече не си мой клиент, нали, Стелко, нашия уважаван колега те обслужва и други наши колеги, нали, когато се наложи, когато нашият Стелио е много заед. Но когато сме си говорили, нали, ние сме осъзнали, че има доста допирани точки, макар че едното е браснарство, другото е инсталиране на фолио. Да, но пък допирани точки са в работата с хора, клиенти, управляване на екип, финанси и всичко останало, което остава зад това, което виждат хората, но честно казано, мен много ме мотивират нали, такива събития, сцена и така нататък. Ти когато си ми разказвал за тези твои моменти, които, нали, как си ходил на състезание, в наш разговор, когато ти ми каза как си започнал да учиш английски, нали, когато са искали да те скънат. Когато един колега искаше да ме прецака. Да. И не ми превеждаше. Да, помним тази история. Нали, тогава ти казваш, че се прибираш в България. Първото нещо, което е да запишеш да учиш английски, така че аз на 40 доста неща започнах да уча и аз се опитвам дори английски знам. И аз съм започнал да уча английски, правя някакви такива опити. Аз казвам на нашите начинаещи браснари, че те се чувстват както аз по-английски. Чудат са сега ли да приключат всичко или да продължат тази агония. Но нали, това в кръга на шегата. Разбира се, всеки трябва да положи усилия, но пак казвам, аз доста така бях заинтересован и впечатлен от тези твои постижения. Нали, защото много хора виждат само крайния резултат. Ние сме си говорили малко за пътя, тези спънки, които са се случвали, било с английския, било, нали, но желанието... Това с английския ми беше най-малкият проблем. Да. Знаеш ли, истината е, че за да управляваш един бизнес, който е успешен, със сигурност хората виждат само обвивката. Това отвънка, примерно скъпи отвън, нали? Скъпи коли, интересни автомобили, интересни собственици на автомобили и така нататък. А всъщност зад всичко това стои зверски труд. Сигурен съм, че го осъзнаваш, защото много пъти сме си говорили с теб на тази тема. Колко е трудно да управляваш персонал, да се опиташ да угодиш на всички клиенти. Камо ли когато някои злоупотребяват с добрината ти и се качват на главата при всички положения. Абсолютно. И всичкото това нещо остава зад кадър или зад завесите и хората не го виждат. Но всъщност ние го правим и ви да изглежда лесно, а то не е. А всъщност, ако го правим да изглежда лесно, означава, че го правим качествено. Абсолютно, да. Това, което сме си говорили, то не знам дали хората го осъзнават и дори нашите момчета, и твоите, и нашите, нали, ние
и нашите клиенти. Ние сме един буфер между клиентите. Знаеш, ние сме си приказали с те. Разбира се, че ние винаги трябва да защитим екипа си пред... Ами виж, аз не съм съгласен, че винаги трябва да се защитиш екипа си. Ако някой е направил грешка, няма как да го защитиш. Това, което ти трябва да направиш е просто да отреагираш адекватно в ситуацията и клиента да не е ощетен. Няма безгрешни хора в нашата сфера. Се, и аз, предполагам, и вие... че ние сме поемали много пъти, нали, негативи. Разбира се, за нас е било най-важно клиента да остане доволен. Много пъти сме работили, ако трябва, и безплатно, нали, за да поправиш нещата е така. Съответно, искам да кажа, че ние сме този буфер, който поема, нали, за това, това, което е също, че 15 години, нали, за да си бранд, който е, нали, така... Разпознаваем. Няма смисъл да казвам, като идвам какво виждам вътре. Нали, 2 коли си ми правил, моите коли са като за, нали, такива... Те не са адекватни в случая, когато виждаме хора, какви коли си доверяват на вашия бранд. Така че това се прави само по този начин, нали? И за мен това винаги е било в моя случай, нали, въпреки че съм доста по-малко години на пазара от теб, как да пазим, как да браним това име толкова дълго, тъй като аз разбрах, че когато създаваш един бранд и той когато става бранд реално, хората, които идват при теб, имат големи очаквания. Нали? Всъщност, ако сложим двете на кантара, кое е по-трудно, да изградиш бранд или да задържиш бранда, със сигурност това да го задържиш е много по-трудно. Защото прав си точно за това, че е изключително трудно, когато си достигнал едно ниво, да успееш да задържиш същото ниво и то системно. Естествено, има и падения, има и успехи, но важно е накрая, като сложиш нещата на кантара, да се задържал нивото, което минимум, което е било предната година. Отговорим към обслужване на персонал, работа, качество и всички съвкупност, абсолютно всички тези неща. Преди малко вкарах в една нова част от нашия сервис, която ние все още, между другото, не сме показвали никъде. И идват хората, виждат, че правим ремонт и ми казват, добре, за какво го правиш това нещо? Много често ми се случва. Хвърлил си тук много голяма инвестиция и, нали, си направил, не е хвърлил пари, защото това е инвестиция. За какво ти е? Тук си имаш хали, нали, достатъчно. Ами защото аз искам да се развивам, не искам да стоя на едно място, омръзва ми. Тоест, да, направил съм нещо, харесва ми, обаче в един момент ти свикваш с него. Тоест, ние почваме да се задоволяваме с това, което имаме. И аз в моят случай предпочитам да направя нещо ново. В случая вземам нова част, ако е възможно, в случая беше възможно към сервиза, почва са ремонт, нещо, което прямо никъде другаде го няма. Направих бялото хали и всички почнаха да се слагат такива тавани, да правят огледални халита и т.н. Пода като моя. Да, и мен сега вече не ма кефи. Не, че не ма кефи, ами не ме задоволява толкова много. Не обичам да стоя на едно ниво. За да постигаш успехи и да се развиваш, че трябва да надграждаш ежегодишно това, което се прави. Напълно съм съгласен с теб. Смятам, че реинвестицията в нашия бизнес е задължителна. Да не кажа да е ежегодна, мисля, че постоянно трябва да се движиш. Опитвам се точно това да правя, постоянно да правим някакви движения, за да сме максимално по-дълго на пазара. Да, това коства доста като енергия и на нас, и на персонала ни, защото ние имаме изисквания, нали? И съответно тия изисквания водят до концентрация, която трябва да има всеки един от нашите, така казвам, от нашия екип всеки ден. И понякога има това и дори емоционално, нали, такова изхабяване, и в много случаи ние гледаме да правим нещо, което те да се зареждат, нали, за да могат да рестартират, за да могат да се мотивират. Нали. Аз съм говорил доста за това нещо и вярвам в него, че ние често трябва да намираме как да мотивираме екипа, защото самите ние правим тези неща, защото нещо те демотивира и ти търсиш, нали, нова реинвестиция в нещо, което да те мотивира отново да по някакъв начин да запалиш страстта. Абсолютно, да. И да върна малко назад, мисля, че тези неща, които ти правиш, аз пак казвам, може би това много ме докосна до тебе. Ясно е, нали, много хора правят бизнес, има такива хора с страхотен бизнес нюх, нали, бизнесмени,
точната дума, нали, който да кажеш предприемач, бизнесмен и така нататък. Не мога да кажа аз точно да определям, нали, с някаква малка фирма, но това, което ти правиш, нали, комуникираме си доста често, както ти се базикаш, че Сака ти е постоянно... Намразих си куфара. Да, той е готов кога да тръгнеш. Това, че ти често пътуваш, нали, ние работил съм с няколко човека по този начин, но до сега само с такива насоки, менторски, но точно това също искам да правя, което ти го правиш, нали, отиваш, обучаваш цели екипи, нали, доста често в Дубай и там не знам, можеш да кажеш кои страни, но знам, че доста често пътуваш, да, и ти обучаваш цели екипи, нали, по целия свят, които да повдигат вътрешно нивото си. Вътрешна квалификация. Доколкото знам, в Дубай доста големи екипи, които ги събират на едно място и ти ги обучаваш. Мисля, че това е доста зареждащо и за самия теб, и дори за целият ти екип, нали, защото лично аз нещо такова много би ме заредило, нали, ако виждам, че това излиза от бранда. Честно казано, в арабския свят най-много обичам да ходя да обучавам хора, поради проста причина, че са изключително уважителни към хора, в случая като мен, не говоря като мен персонално, а като мен дейността, която аз извършвам. Отивам и си давам занаята, хляба и знанията на тях, както се казва, на тепсия. Тоест всичко им е готово. 15 години от моя опит, блъскане, труд и всички тънкости, които е трябвало да науча, отивам и им ги давам в ръцете направо и те трябва само да почнат да работят. Това нещо, ако се случи в България, т.е. случвало се, правили сме воркшопове, т.е. дневни семинари и така нататък, може би много малка част от хората накрая ще дойдат и ще кажат: ей, благодаря ти, нали, евала, да ти стисна ръката. Ти сподели с мен нещо, което в момента аз съм сигурен, че не го знаех и ми повиши нивото на работа, елиминира ми. Егото ни пречи малко в България да... Възможно е, защото и аз съм българин, но аз не го приемам така. Аз ако го приемах така, нямаше да отида да направя семинар, примерно с 20-30 човека и да се споделя и най-големите тънкости, знания и така нататък. В арабския свят, там Middle East, хората примерно могат са 50, 60, 70 човека за днес да са минали пред нас. Няма нито един, който да не иска да си направи снимка или да дойде да ти благодари, да ти изкаже персонална благодарност за това, че днес ти си дошъл, инвестирал е той само време, знания, желание и той си тръгва с повишена квалификация на края на деня. Това е изключително важно, да бъдем ценители на всякакъв вид услуги, които ни се предлагат, и като това, примерно, да дойдеш да ти дойде майстор в къщи да ти залепи едни плочки, примерно. За мен ние трябва да се отнасяме с респект към тези хора. Това не е машина, която слагаш, примерно, да печеш едни банички и баничката излиза готова и се тръгва. Това е човек, който работи с ръцете си и ние трябва да имаме уважение към такъв тип хора. Там пак трябва някой да я сложи вътре в имах предвид вече за крайния процес, който е. Ами ето още един момент, който пак казвам, имаме допирани точки, защото аз не веднъж съм казал, че обучението е двустранен процес. Нали, ти когато даваш, отсреща наблюдаваш дали тези хора искат. Нали, защото ти ако виждаш, че те не искат, ти малко така спираш. Нали, не ти идва да го дадат. Докато ако те, както казваш, те са благодарни, те ти показват с емоция, те ти благодарят, нали, разбира се, че ти още повече се раздаваш за тях. Не само тогава, когато процесът е двустранен, и аз обучавам хора и ти обучаваш. Ти знаеш само в момента, в който видиш, че човека по какъв начин идва сутринта и ти знаеш, той е тук да се учи или той не е тук да се губи времето. С извинение, има такива мамини синчета, дето майка му, баща му го натискат да направи нещо най-накрая в този живот, станал 25 годишен и той още е на никъде. И те го бутат и ми, знаеш какво, харесвам коли, дай ще ходя да се уча да правя фолио или примерно харесвам и да постригвам, ще ставам браснар, фризьор. Това
няма как да стане, ако самия човек няма желание да се развива в тази сфера. Доста често за това говоря, че все по-често при нас това се случва, идват, защото са чули, че браснарите вземат много пари, че там добре, но никой, нали, всеки забравя за работа и той не търси точно това като страст или как да го кажа. Какво означава да вземат много пари? Не веднъж съм казал, ако това нещо не те задоволява, удовлетворява като работа, то един ден прегараш, няма значение колко пари вземаш. Сигурно съм, а не, какво означава? Аз много обичам някой да ми квалифицира по някакъв начин моя бизнес, в случая да ми каже, вие вземате много пари. Кой определя, кой е много и кой е малко? Ако ти се струва много, купи си материал, що не си го направиш ти? Една машинка примерно 100 лева струва. Примерно, отиди се пострижи сам. Какво означава много? Ти си инвестирал, ти плащаш, примерно ти като собственик на вашия бранд, на бизнеса, ти плащаш наеми, осигуровки, счетоводства. Преди малко си говорихме, за инвестиция в бранд, тениски, екип, да облечеш всички хора. Елементарни неща, които дори хората нямат грам понятие. Той идва и вижда, примерно, че ти днес му вземаш 10 лева, примерно. И когато се вика 10 човека по 10 лева, 100 лева, че той е мирно много добре. Той си е купил един път машинки. Но ако обясним екипите да не е така. Нали, колко струват за да са облечени, какви хиляди левове ще кажат, това не е възможно. Нали? Да, със сигурност, ама това дори е просто една скоба, отваряме. Хората, които не управляват собствен бизнес, те никога няма, влизайки в твоето помещение, той никога няма да види инвестицията, която ти си направил, да изглежда вашето студио едно от всички по такъв начин. Или пък всички да изглеждат еднотипно. Това пак е още по-трудно. Да, това се стремим да имаме като бранд. Тук отваряме още един въпрос, защото да кажем ние имаме там еднотипно изглеждат, но ти имаш паралелно и друг бизнес и то може да се каже и още няколко бизнеса, нали? Занимаваш се с строителство, съответно имаш в София склад за материали, нали, да кажем, то помещение за Фолио София. Помещение за Фолио София и също, нали, аз знам какво носи като ангажимент това нещо, хората разбира се, че не знаят, защото това малко или много тежи на твоята глава, така казано не се оплакваме, но ти трябва да си максимално концентриран, за да не изпуснеш някъде нещо, защото те тогава, нали, по този начин нещата започват малко да куцат, когато ти мислиш, че някъде се случват нещата добре, а те всъщност не се случват. Много пъти съм казал, че аз съм много благодарен на клиенти, които ми дават обратна връзка. Това е най-важното. Даже за мен е малко бедно, ако някой клиент ми събади примерно нещо и ми каже, нали, аз преди една година еди си кое, ама не ми хареса хикс, дали услугата, дали отношението на някой от персоналите нататък, ама сега искам да говоря лично с тебе. За мен е обидно даже, че една година си го премълчал, а не, че сега ще ми го кажеш. Аз как да повиша нивото на работа или да елиминирам някой проблем, ако аз не знам за него? Точно така. Винаги трябва да има обратна връзка от клиентите. Да, и аз това обяснявам, че ако ти получиш обратна връзка от няколко клиента, трябва да си напълно наясно, че има такива и други клиенти, които не са ти дали обратна връзка. Така че ние, когато получавам, аз много така сериозно работя върху тези въпроси, нали, които този проблем там, създадена ситуация, за да може да повишаваме, както казваш, и най-вероятно по този начин, нали, ти с годините си пазил бранда, но дай малко, че ние започнахме да говорим как е станало всичко, защото, нали, самото начало, всички знаем, че началото е начало. Добре, аз ще задам тогава един въпрос, да ми отговориш преди това и аз ще разкажа. Идвало ли те до тук и да си кажеш, знаеш какво, затварям фирмата и отивам някъде работник? Ами до толкова може би не, но аз съм по-малко години на пазара. Но няколко пъти ми е минало и сега ще разкажа и защо. Но ми е идвало и между другото съм се чудил на хора, които казват оставам го и заминавам на някъде. Нали? Си казваш, този човек има успешен бизнес, всичко работи, какви работи, защо ми ги говори. Наистина идва това изхабяване, защото когато се прибереш и денят ти е, то не е деня, натрупвания от такива ситуации, които само ти решаваш
тези казуси, където и да било, нали, както в твоя случай било в строителството, днес тук се е случило нещо, нали, ти работиш с доста скъпи автомобили, в София нещо се е случило и в един момент си казваш, нали, да, окей, то всичко е окей. Толкова един ден е добре. Но, да, казвам натрупване, нали, то когато се натрупа и в един момент може би тогава си задаваш тези въпроси. Тук това искам да кажа, че ако няма страстта, ти си се предал. Нали, ако ти го правиш само за пари. Предавал съм се. То в един момент просто ти идва вече... Щом виждаме Астрафолио, значи не си предал. Предавал съм се, но бързо съм си удрял 2-3 шамара и ставаш. Няма как, неизбежно е. Тоест, това е нещото, за което реално започнахме темата, че е много трудно да задържиш едно ниво. Най-лесно ми беше примерно да си кажа, знаеш какво, не махам персонала, оставам се самичък, лепя си тук сам, криволяво, ще ми стигат средствата, няма да остана гладен, жаден, децата няма да ходят голи боси, тъй че всичко ще е наред. Но пак се връщаме на това, че не се задоволявам с малкото. Със сигурност началото ми беше изключително трудно. Започнах на 17 години да се занимавам с фолио. И то си беше... то си беше... Хали, да правя ход персонала и работата ме чакаха отпреде, разбираш. То стана като хоби. Имах си едно гаражче под наем да си държа колата и всички уикенд дни или пък почивни, или като нямах работа, защото тогава работех друго. И си казвах, че ще правим нещо и боядисваме вътре, правим се на бояджи, на музиканти, слагаме тонко, не музика, каквото се сетиш. Всичко свързано с автомобили на тинейджъри, лед кружки, лампички, кефим са за едни габаритчета, шарени, голяма работа. И така един приятел ми вика, дай да правим стъклата на моята кола. Викам, давай, почнахме, гледаме YouTube, то гледаш, то няма нищо. Дали не беше и V-Box тогава, вече не знам. И клипчета, давай там криво-ляво, нали, направихме нещата. Ставаха, със сигурност всяко веднъж кажа хикс. Това нещо не може да излезе от тук. Но като за любители, за нас беше повече от задоволителен резултата, че просто задницата кола са тъмни, нищо друго не да интересуваше. Има ли бокуци, балони, има ли, няма ли, тъмни ли са, вижда ли са, не са вижда, идеално, значи всичко е наред. И е така почна един, втори, трети, пети от нашата компания. И един ден момчето от естествено магазина, възможно най-бюджетния за китайско фолио, автоаксесуари ми вика, ти не се занимаваш професионално с това и аз поглеждам, викам, професионално няма, с това се занимавам. Точно като на майтап, разбираш, и той ми вика, защо не вземеш да донесеш тук визитки, гледам, вика, постоянно купуваш фолио, пък питат ма хората да ти ги пращам и аз викам, ще донеса, нали, ама другия път. И излизам само от магазинчето, сядам в колата и викам, смятай. Аз трябва да направя визитки, аз нямам визитки и как ще се казва фирмата, как се казва, Астрафолио, не е на Опел. Кучето ми се казваше така и викам, супер, айде, направих едни визитки, занесах му и почнаха ми звънят хора. И аз естествено, първото, което трябва да направя да предупредя хората, че аз не съм професионалист, не се занимавам с това нещо професионално, го правя хоби. Отговора на 80% от тях беше, няма проблем, сигурно ще го направиш по-добре от мен. И то ти казвам, някакви наистина много бюджетни пари съм вземал. Изключително ефтино е било, защото за мен беше важно някой да купи фолиото, пак аз да практикувам. И да, там 5-10 лева на 70 лева наем, който плащам 80 на помещението тогава, всичко беше идеално, вързваха ми с сметките и задържах колата, деца вика, безплатно. И обаче дойде един момент, в който се зарибих много. Много почна да ми харесва да се занимавам с това. И почнах да звъня телефони на хора от цяла България, които се занимават от по-дълго време в този бранш. И им казвам, нали, искам да се занимавам с това, може ли да дойда да работя при вас, дали безплатно, ако трябва ще си платя, нали. Ето точно толкова души ми подадаха ръка тогава. 0. И аз си казах, мамка му, един ден ако се науча да лепя фолио, ще направя тренировъчен център и ще обучавам хората на пук на всички, които не са ми подали тогава ръка. Въобще не съм си мислил 15 години по-късно, че ще имам всички тези трофеи зад гърба си, плюс тренировъчния център, който преди да дойдете, изпратих курсисти. Да, той тук в тази, вече колко ти е цялата площ, която... 460 квадрата. 460 квадрата. Площ, която се инсталират
фолия. Също така има и едно момче, което ми направи спирачните апарати. Нали, тук могат да ви преобразят цялостно колата, но също така, точно преди да започнем нашия разговор, Иван излезе от обучение. Затова казвам, че така за мен лично имаме доста допирни точки, но преди малко като каза, започнаха да ми звънат хора. Аз също помня първия ми клиент, който не е приятел, потърси ме, нали, Мирослав Георгиев, аз бях в един магазин да си купувам телефон, с който да снимам по-добре. Това беше самото начало. И посигурно че някой от някоя банката търсят. Той ми каза името си по фамилия, да го запиша, нали, име с фамилия. Аз бях, звънат ми. Нали, тогава... Значи това ще проработи. Знаеш ли, аз най-много се плаша от това, че ето тогава, когато ти си стартирал, когато е започнал да ти звъни телефона, същото когато аз имах само една мечта, да стана браснар, нали, тъй като жена ми няколко години преди това се занимаваше с маникюра, вече имахме утвърдена клиентела с маникюра, не веднъж го казвам, че нали, аз съм влязъл като следващ, нали, така мислихме какво да направим. Когато отваряме Хензел и Гретел, ние започваме, нали, двамата, всеки знае тази история, няма смисъл да се повтарям по трето. Въпросът ми е, че аз се радвах тогава, имахме, нали, най-вероятно и ти, имаш чувства, усещания, нали, звъни ти телефона, ти искаш да станеш браснар, искаш да направиш клиенти, нали, и те са едни такива чувства. Сега в момента и много пъти се замислям за този момент, когато кажа този телефон, нали, всички казват, че ще го удара в земята, защото той не ти дава никакво спокойствие. Днес бях на масаж, телефона звъни 100 пъти, ще го оставяме или викам не, нали, поне докато си на масаж трябва да го оставиш, но въпреки това пак не почиваш. Ти мислиш кой ми звъни сега, нали, имаш няколко важни разговора и се чудиш дали не ми звъни точно той сега или не. Обременяващо е, нали, всичко това, което ние правим, факт, че носи тези ангажименти, но доста често се сещам за тези, ти го подхвана като, нали, тези първи стъпки, защото те наистина ти дават едни такива уникални чувства. Нали. Пак казвам, аз си помня първия клиент, кога ме е звъннал, някой друг от тези, които те познават, нали, вече някой му е дал номера, той те търси като съвсем различен човек. И докато днес аз вече не знам кои са хората, които влизат, Знаеш ли какъв е най-големия проблем? Аз винаги съм го казвал на хора и на мен лично също ми идва някой път тумач от телефона. Обаче веднага се замислям, че не е проблем телефона като звъни. Проблем е като не звъни. 4 дни стоях на пода. Отивам първи в залата, сядам и гледам никакъв английски, нищо не знам. Гледам само и крада с очите си. Каквото успея да разбера. След това много се мотивирах, много ми хареса по тези състезания и си викам, отивам на следващото още, което го организира. То беше след 1-2 месеца по-късно в Виена. Това първото беше в Амстердам. Отивам в Виена, от 12-15 човека станах трети. Той пък направо ме изстреля, да не ти казвам къде е мотивационно, в космоса. Отивам на следващото състезание декември месец в Турция. На финал съм с друг българин и те му казват, нали, обясняват му правилата на английски, му казват, нали, приведи на Иван. И той си стои и нищо не ми казва и те му казват, приведи на Иван. И той пак стои и те го гледат, приведи на Иван. И той, да. Каза ми някакви неща там на 2 на 3, неща, които и предните кръгове бяха ясни, аз ги знаех. Обаче имаше един, с извинение, нали, не изглеждам на малумен човек, предполагам, бонус поинт и децата не го знаят какво означава. И аз го питам, нали, те казаха нещо за бонус точки, нали, какво е такова и той, не, всичко си е както такова. Аз, добре. И за мой късмет, не късмет, щастие, разликата между двама ни беше огромна, аз завърших за мое щастие първи. И си казах, първото нещо, което ще направя, отивам да уча английски. Прибирам се и след 2-3 дни вече се бях записал да уча английски и почнах да ходя на уроци. С тази победа на състезанието в Турция получих квота да отида на финал на световно първенство. Отивам на финал, където се събереме 12 само победители и те обясняват правилата и аз ги разбирах половин година по-късно. Естествено не съм бил в никакъв случай с перфектен английски, но самочувствието ми, че ги разбирам сам без да трябва някой да ми преведе, за мен беше повече достатъчно. И
може би ако не бях ходил, нямаше да разбера адекватно правилата и нямаше да успея да спечеля това първо световно първенство, на което се явих. Така че за мен лично английския език, ако ти наистина искаш да се развиваш международно, е повече от задължителен. Аз нямаше да съм обиколил половин свят, нали, то така се казва. Изключително много места и държави съм обикалял, посещавал благодарение на работата ми. От Америка до Южна Африка съм обиколил доста. Края на тази година, живот и здраве, ми предстои за първи път да бъда в Япония, Русия, Марокко. Не, много съм обикалял. Дори не мога да изборя всички места, на които съм бил. И това е единствено и само защото бях с огромно желание за развитие и учих английски. Ти сподели колко пъти си бил световен, европейски, нали, доста титли. Аз малко така направих едно стори преди това съм снимал. Нали, супер, тази година мисля, че дари една купа на... Две купи на Музея на спорта. На Музея на спорта във Варна. Нали. Мисля, че нещо такова осмисля целият труд. Нали, парите те минават през тебе, заминават, реинвестираш в други бизнеси, нали, окей. Дори това с парите работим за, нали, да живеем по-хубав живот, но мисля, че това дава стойност на бранда, на теб като човек и остава нещо, колкото и тривиално да звучи. Аз винаги съм казал, ако аз мога да помогна на един човек, както на мен ми е помогнал, нали, тая система, която аз съм се обучавал, нали, колегите в София от Headhunters, винаги съм го споменавал, защото аз съм попаднал на правилно място, взел съм си каквото трябва да се взема и съм успял да направя нещо, нали, както ти в момента ти каза същото. Аз след време, ако мога, ще направя така, че да има хората къде да се учат. Нали, това е. Ти не си имал откъде да го вземеш, искаш да дадеш на хората и ако може ти на един човек да му промениш, така казвам, живота, защото аз съвсем отговорно мога да кажа, че браснарството ми промени живота. Да, имам някакви корени, прадядо ми и така нататък, но, нали, това не е казано, че може да се отключи в даден момент. Нали, нещо е спомогнало. Пак вярваме в това, че няма случайни неща, но исках да кажеш и също, че ти вече си един от, само мисля, че 3 съдии в света сте. Да. И ти си един от тези 3 съдии, което също е, нали, това вече. Отговорност е голяма. И все още ме сърбят ръцете. Ако трябва да кажа, че не ми се участва повече по състезания, ще излъжа. Но просто предадахме щафетата. Вече помагам в организирането и на състезанията и в оценяването адекватно на хората, които участват по въпросните състезания, защото знам колко им коства на тях, чисто инвестиционно, времево и емоционално да присъстваш на едно такова събитие. Много пъти съм казал, че всеки на работа, като има време и необходимите знания, под състезанията няма хора без знания, т.е. няма аматьори, така да го кажем. Разликата е от там, че въпросното задание трябва да го направиш максимално бързо и максимално добре. Това е разликата, но всеки един от тях вкъщи може да свърши брилянтна работа. Да, няма слаб. Състезанията това ги разграничава, че не си на твоето работно място и има време. Да. Знаеш колко пъти съм задали въпроса, добре, примерно ти с какво си по-добър от останалите? Аз не съм по-добър от тях, просто съм по-бърз. Да. Всеки един от тях, аз съм сигурен, че може да свърши брилянтна работа. Просто по параметрите на едно такова събитие, състезание, може би аз просто го правя по-бързо. По-сръчен съм, така да го кажа. Участвам, организирам, натоварен ми е още повече графика, аз и затова не с теб се базикаме, ти казвам, че съм си намразил куфара, защото нон-стоп половината дрехи са в куфара. Преди пътувах изключително много, сега както ти спомена в началото, с всички отговорности, които имам покрай другите бизнеси, които движа, ми е по-трудно да пътувам, отбирам си кога, колко и така нататък, но да, опитвам се да го съчетавам. Това още, нали, нещо към това, също преди
Едва ли не съм си викал, няма ли да се случи нещо, да пътувам, да отида до някъде, нали, фаналата е някаква... Сега намразих пътя до Пловдив, нали? Ами то, да, не само, наистина искам да си остана вкъщи, моля се, нямам седмица, която да съм събота и неделя в нас, а такова нещо да легнеш и да гледаш телевизора, нали, без нищо друго да те интересува, не знам от кога не ми се е случило, но както Радвай се. да, точно така, не знам, гледах нещо, може би беше в TikTok или YouTube, по-добре да умра от пренатоварване, отколкото пред телевизора. Така че аз също съм... И то в един момент пренатоварваш, ще трябва да легнеш пред този телевизор, да ти кажа. Да. Не всичко е работа. Аз преди си мислех, че мога да свърша цялата работа на света. Всичко, който клиент ми звънни и прямо му кажа след една седмица, нещо няма ли по-рано, добре, има, докарай я или с кога. Да. И ти имаш дни, в които ти в буквалния смисъл се прибираш вкъщи да спиш. И това е единствено и само от желанието ти да удовлетвориш клиента, но клиентите това нещо не го виждат. Той в един момент почва да ти звъни събота, неделя, 8, 9, 10 часа вечерта, 5 часа сутринта. Имал съм случаи да ми звъннат в 3 часа през нощта и от тогава вече се държа естествено телефона на беззвук, това беше сигурно преди 10 години. Звънят ми в 3 часа. Ало, Ванка, тук на светофара една дама ма удари отпред в ляво калника, колко пари да взема да смениш фолиото? И аз съм, ти сериозен ли си? Затваряш слушалката и приключвам. Да. Грам хората нямат уважение към... Ами те може би повечето от по-новите колеги виждат сега колко работя, но не са виждали преди, когато аз съм работил. Хората за баловете идваха след дискотека при мен, започвах да работя от 6 часа сутринта. Това е останало малко така скрито за всички. Доста работих и това, което ти казваш, едва ли не ние да обслужим клиента, ама как, ама той ще му е много спешно. И между другото, може би там, ако не спреш когато трябва, започваш да допускаш грешки, защото ти ставаш пренатоварен, няма такова технологично време, което да мислиш или да можеш да работиш. Ако ти си вършиш добре работата, какво се случва? Няма да те чака, ще отиде на друго място и той после пак ще дойде при теб. Може и да дойде, може и да не дойде, но за мен е по-правилното е да си спазваш технологичното време, това исках да кажа. Да, но за мен най-ценното беше тогава и аз започна да чувствам самия себе си много по-добре извън зоната си на комфорт, когато осъзнах, че не мога да свърша работа на всички и тогава, когато не успях, разбрах, че не мога да угодя на всички, кой колкото, каквото и както да иска. Защото винаги има някой, който ще дойде и ще каже, ама не можеш ли еди си как и т.н. То наистина не може. Тоест, не мога да го обясня това нещо на някои хора. Да, имам желание, това, че няма как да се случи въпросната услуга или задание, което иска клиента, е различно. И аз преди ги преживявах много тези неща. При нас има едни клипчета, момчетата, които са зад кадър, може да кажат. Какви са те? Къде сте? Те виждат... Бюро, ти си запазил тук арена армеец, не ги виждам къде са те чак там горе. Има една такива смешни видеа, които правят. Влиза клиент в браснарския салон и казва, някой да ме постриже, ами заети сме, ако искате утре. Сега някой, те казват, заети сме. Нямаме часове за днес. Чак утре ли? Не, значи не ви се работи, разбрах. Така че взеха да приемат вече при нас това нещо, че е само с часове. Преди беше много самото начало, когато аз започнах, много странно, как така с час, като ние преди ходихме на фризьори без час. Но вече доста се превъзпитаха, хората разбраха, че е скъпа услуга, че е с часове и това исках да те попитам, защото при нас то е ясно, голям бум стана на браснарниците, да не говоря в момента пък на академии. Нормално. Всеки тук що е зазал от академията, отваря академия ли? Не, в смисъл не мога да правя такива асоциации, но има такива движения, сега разбира се, тренд, бумен, това щях да питам не съм наблюдавал толкова, но има ли засилване на инсталирането на фолио в последните години или винаги е било прогресивно толкова? Всяка година има, със сигурност. И аз ще кажа по какъв начин го осъзнавам. Преди примерно 7-8 години идва някой, като види
автомобил отпред с защитно фолио или дори цветно и ви казва, това фолио ли е? Почва пипа, нали? Интересно му е, да, фолио е. И как така? Хората много се изненадваха, как така може да сложиш фолио на боята, да смениш цвета. И почват, за какво се прави? Нали? Абсолютно не е запознати със сигурност. А в момента минава някоя интересна кола по пътя, дори интересен цвят, атрактивна или по някакъв готин начин направен. И на хората масово, първото, което им изниква в съзнанието това е фолио. Да. Или идват, снимат някаква кола някъде, идва и ми вика, виж тази кола, нали, това е с фолио. Имало случаи да е боя, ама си мисля, че е фолио. Да, той може би смяната на цвят с фолио дори е психологически момент, първото не да пребоядисваш, защото утре можеш да решиш друг цвят. Нали, в смисъл, модата се мени. Но... Не е само модата, това е, не е редно един човек, който не е запознат естествено, да сравнява фолиото и боята. Ама те нямат абсолютно нищо общо. Първо... Аз съм гледал твое видео, което ти обясняваш, че нали, това не е... ти просто си запазваш оригиналния цвят. Сменяш визията на автомобила без да повредиш оригиналната боя в случая или днес искаш едно, утре искаш друго. Или примерно някакъв принт, интересен дизайн, нещо, което по принцип с боя няма как да стане, трябва да те го рисуват на аерограф, ръчно и така нататък. Принтира, лепим фолиото и... Да, даже с наш клиент Дани вчера се видяхме в салона преди, ти беше май след него. И той така ме настигна по магистралата с неговата кола и намали до мен, нали, така се избазиках с него, че ме притиска, нали, намали до мен. Той, нещо си говорихме, той каже, то такъв, нали, като тая кола, само твое, нали, такава разпознаваема, че тогава пак я преобразихме, нали, напълно, сменяхме брони, нали, цялата оптика там на Airline с фолиото и наистина, в смисъл, за мен лично като клиент, тя ми удължи експлоатационния период. Точно така. На мен, нали, може би по-кратко щях да я карам, нали, когато не ми харесваше визуално как изглеждаше, а след трансформацията напълно задоволяващ вид. И ето нещо, което тая инвестиция за мен е супер, защото удължи доста престоя на колата при мен. Имам случаи на клиенти, които ми казват, умръзна ми нещо колата, гледам да я сменя, не си харесвам, дай да я направим някакво фолио, нещо да лепнем. Той лепва се и всичко е наред, ама. Нали, и сега последното видео, което също го снимахме с теб, няма някой, който да е видял колата и да не каже, че е яка. Че е много хубава. Тя се получи много приятно. Да. Малко, смисъл, нямаше го точно първото видео да видят хората, защото тя беше с хром, всичките детайли, нали, други джанти, гуми, това не е значение, спирачните апарати, нали, всичко вие го направихте тук, целият хром стана черен, сменихме цвета, след това даже нали, във видеото го има, че дръжките бяха, направихме ги също от цвят, сменихме и... Направихме всичко по ваше желание. По наше желание. Емблемите станаха черни, съответно боядисахте спирачните апарати и стана наистина съвсем различен автомобил. Даже, нали, също мой близък приятел, който може би някой ден може да направим също, той се занимава пък с мазилки, нали, също има какво да каже. Интериорни такива италиански неназначения, той каза така, тебе всички хули са ти много хубави, нали, смисъл правиш си ги по такъв начин и мисля, че защо не, нали, ние се грижим за визията на хората, вие се грижите за визията на техните. Да, но има и нещо друго, ти просто самия си такъв тип, ти си примерно по-екстравагантен, обичаш се по-интересно. Това заради котката ми ли? И заради нея, и тя е доста екстравагантна, за съжаление някакво да я бръснеш. Малкият се грижи за нейната прическа. Като хората, които идват и ми задават въпрос, примерно, ти тази кола, кой е твой такъв цвят, ще я направиш, дай да я направим така. Но то е много строго индивидуално, на мен какво ще ми хареса и на теб какво ще ти хареса. Нали? Това са две различни неща. Визията на автомобила доста често отговаря на това какъв човек си. Също като отворя вратата и видя, че вътре мръсна, извинява и няма да си помисля, че си често файник, ще знам, че си мундар. Абсолютно. Това казвам, нали, пак търсим тези допирни точки, както визията, нали, като визия говорим, прическата на
даден клиент, разбира се, че той няма да се носи модерно, да има олдскул прическа или наобратно да има страшно екстравагантна прическа, той да е с костюм, нали, да ходи. Разбира се, че също по този начин изразява себе си. Мисля, че както ти казваш, пък автомобила му може да се изрази себе си като дойде тук, но това, което каза той, когато не знае какво би искал, сега доста силно това и пак не, че ти си го казвал или си го рекламирал, даден момче, който оня ден ти беше звънял, там няма значение за тая кола, той каза, първо ще му пратим, нали, има такова, ще ми визуализира колата, ще видим как, нали, ти вече имаш такъв визуализатор, горе-долу хората могат да се представят по този начин. Това мисля, че е доста добре, защото избягваш един момент да каже, нали, когато... Аз ще дам реален пример. Харесвам боя в... Не. Харесвам боя в магазина. Преди 3 дни си бодисах в коридора вкъщи. Да. Харесвам боята в магазина. Тя стои леко светло-синичко, зверски приятно. Отивам майстора направо всичко. Тя зелена. Човек, ако мога да ми визуализират как ще изглежда на цялата стена въпросната боя, ми нямаше да я сложа. Точно. Аз това, което, нали, на видеото видяхме, пак казвам, когато го видя на малко, изглежда едно. Наистина, аз бях адски изненадан. Този цвят много по-ми хареса от това, което аз си представях, че ще стане. Нали, аз исках по-сиво, но в момента то много причупва, по-е млечно на моменти си има сивото, нали, и доста бях изненадан от самия цвят, нали, който го видях. Както знаеш, ти ме питаш, ще те изненадвам или, нали, ще те гледаш. Наистина не бях я виждал, когато ти ми я показа и съответно, нали, приятно бях изненадан. И емоцията, която създават клиентите, които са удовлетворени от нашата и от вашата работа, не можеш да го обясниш на всеки един човек. Само хората, които работят с ръцете си, абсолютно, според мен адекватно могат да реагират и да осъзнаят и да изпитат удовлетворението от това да видиш наистина усмивката на един клиент. Аз лично, когато видя реакцията на един клиент и тя е много яка, не са много яка, имам такива, които и са пускали сълза, разтреперват са. Това е нещо, което го запомням, а не колко пари си изкарал този клиент. Днеска си изкарал, утре си нали, това може да звучи за някой тия какви работи сега си говорят там, но това е пълната истина. В момента аз искам да работя повече нови клиенти. Говоря защо? Защото знаеш, на теб лично, когато съм ти тръгвал да ти показвам как изглеждаш, ти ставаш и ми кажеш какво ще ми показваш. Нали? В смисъл такъв, ти си съдварил един път, ние си говорим, даже не знаеш дали си направен или не, както каза колегата преди малко, нали, ти е забравил косата. В смисъл, до толкова много процеса вече е отработен, че ние малко така вече ги няма тези чувства, за които говорим. А когато правиш един клиент нов, или особено той е дошъл... Храниш се с емоцията, която си доставяш, нали, когато видиш реакцията му. Покажеш и като видиш този блясък в очите му, нали, да знаеш, че ти си се справил добре. Да, парите несъмнено ще дойдат. Аз това обяснявам и на начинаещи или курсисти и така нататък. Правете това, което трябва, с сърце. Дайте всичко от себе си. Те ще дойдат с пълна сила. Аз никога до сега не съм смятал колко клиента имам днес, колко ще изкарам. Нали, говоря лично аз, ако работя днес, те може половината да не дойдат. Знам ли какво може да стане? Това е абсолютно без значение. Важно е на края на вечерта ти да спиш добре. Важно е накрая аз дали ще имам дори визия, която да съм си изкарал, да съм снимал за Инстаграм, да съм ги накарал да бъдат доволни, защото не всяка при нас, нали сега, вие сменяте фолия и така нататък, ти си казал сам, че са ви писали само скъпи автомобили или правите или това. Не, правите всякакви автомобили, че исках да кажа, че ние си даряваме чувства. Ти си дарил на мен чувства, удължил си живота на тази кола. Аз лично, дори примера е Жоро, който работим с него, който ми прави рекламите GPG. Човека, така, после когато се сближихме, той каза: Миро, знаеш ли, аз за пръв път, защото ние пак така, като клиенти се запознахме с него. После аз тогава даже се базиках с него, бяхме в малкото салонче, само аз и жена ми бяхме и му казвам: след време, когато правя голям салон, ти ще ми правиш рекламата. Нали? То беше просто така, но
ние в момента така работим с него, той прави всичко, даже до такава степен сме стиковали всичко, дори не чакам да одобрявам. Знае какво искаш, бе? Той знае какво иска, но не одобрявам бюджет. Той прави, после се оправим, защото времето е ценно. Нали, нямам време да одобрявам и той няма време да ми направи оферта. Та той каза, Миро, знаеш ли, нали, последствие, когато вече така после сближихме и си говорим, ти когато ме пострига за първи път, нали, аз не разбирам от постригване. Нормално класическо мъжко постригване, няма преливания и така нататък, нали, няма фейк преливания има. И вика, видях, че ми харесва, нали, постригвам добре. Тръгнах, хващата ежедневието, ангажименти, много даже бях забравил, че съм постригван. И минавам по край офиса, нали, там и хора, нали, момичета там, колежки казват, Жоро, какво е станало с тебе? Нещо, много си подмладен, нали? Вика, на края на деня, като ти казват, еди колко си човека, че нещо е променено, нали, ти му даряваш тези чувства. Хората го забелязват, той има комплименти. Създаваш положителни емоции на човека. Създаваш положителни емоции, а ние лично какво правим? Ние навсякъде си плащаме за тези емоции, нали? Дори при добиването на един автомобил или на нещо си там, ние гледаме да си създаваме някакви положителни емоции. За жалост хората, които влизат в някакви такива мелници като нас, все по-малко стават тези положителни емоции, но всички ние ги търсим. Така че смятам, живота наотупва по различен начин. Смятам, че там някъде също имаме допирни точки, нали, създаваме тези положителни емоции в хората. Добре, аз имам един въпрос към теб. Той няма да един, ама ще почна с първия. Добре. Кой ти е най-ценният момент в изграждането на твоя бизнес? С кое ти, кое смяташ, че беше най-ключовото в създаването на Хензел и Гретел? Ами безспорно едно от нещата е академията, което направихме, нали? Тъй като тя най-ценното от нея е, че е донор за нашите салони, нали? Колеги, които ние успяваме да ги изберем в процеса. Съответно, аз много разчитам на Стелю в момента, защото той, нали, избира като кадри в целия този процес, нали? С кого можем да работим. Ние повече дори търсим хора, които биха участвали по най-правилния начин в нашия процес. Нали, разбира се, че техническите качества са важни, но ние знаем, че в последствие вече ги доизграждаме. Да, точно този, който има желание за развитие, а не най-добрия към въпросния момент. Да, наблюдаваме абсолютно всичко. Дисциплина, нали, самото отношение към процеса, възпитание, абсолютно тези качества са важни. Смяташ, че създаването на академията беше ключовото във вашата сфера, в вашия бизнес, да го промениш от браснарско салонче в бизнес? Виж, аз вярвам и в друго, нали, че ние стартирайки с Марти, много обръщахме внимание, нали, не че сега не обръщаме, говоря, защото ние сме били личния контакт с клиентите, нали, сега ние обръщаме внимание през нашите колеги, нали, малко тогава е за това, което говорихме по-рано, е малко по-сложно, но доста, нали, семейства сме обслужвали, винаги сме давали наистина максимума от себе си, не веднъж съм го казал, тогава сме били най-щастливите, нали, прибираме се двамата, свършили сме си добре работата, за утре нямаш нищо, но факт, че за да се разрастваш, трябва да имаш втора стъпка. Отварянето на Дебър на салона ни, може би е ключов момент за развитието ни. Нали, по-голям салон на центъра, нали, ако не говорим само за академия. Добре, имало ли си психологическия момент, в който си мислил преди да отвориш следващия салон, дали ще успееш да се справиш и да чувстваш неувереност в себе си и да си кажеш, мале, това дали няма да е голяма грешка, защото аз съм го имал този етап. Да, веднага ще отговоря точно Дебър. Значи, аз не го казвам за пръв път, но при теб, аз не знам. Ти ми задаваш въпрос, аз ще ти кажа. Дебър, когато го отваряме, ние отваряме Дебър, аз, Марти, първото ни момче Роби и Стелю, съвсем начинаеш браснар, още се обучава на Гаврил Кръстевич. Тогава, не за пръв път го казвам, аз пускам обяви за браснари, имах разговор с браснари, нали, и разбира се, че не ме вземат на сериозно, нали, ти си никой, нали, вчерашен квартално салонче.
И аз съм притеснен, нямам хора, с които да отворя този салон, нали? Бях купил 4 стола. Нали, ние правим помещението, там влизаме за съвсем нова сграда, имаше довършителни ремонти и столовете са дошли, те са в едни бакове, едни кутии, малко така наполовина разглобени, стоят там 4 стола и аз правя работните места. Имам идея, нали, едно помещение, като е празно, е огромно, като вземеш да нареждаш, нали, малко така, стоят столовете. Мера аз, нещо не ми излизат тия 4 стола, не могат да влезат точно в това място, нали, обхвата почва да се губи. И станах една сутрин в 5 часа, запалих колата, отидох, вада столове, нареждам, как така няма да влезат, нали, накрая не влязох. Аз разбрах, че е било правилно. Единият стол така се стоеше, четвъртия доста време. Сложих 3, защото ние нямахме хора за 3, камо ли за 4. Нали? Жена ми, когато започнахме, нали, стигнахме до сделка за салона, тъй като това е много над бюджета ни, ние плащаме един наем, отиваме няколко пъти нагоре наем. Това е страшно. Нали? Знам. Всеки, който е минал през това нещо, аз един познат, викам, минал, свиквай, всичко е еднакво, само цифрите са различни. Викам, да. Тогава отивахме на почивка в Гърция и жена ми каза така, добре, вземаме, но не искам да чувам за нищо такова в Гърция. Беше най-лошата почивка, тъй като аз не бягах там, аз бях в България и работих. И тя като влезе във водата, аз вече поръчвах нещо, звънях и така нататък. И беше... Защо не я върза за шамандурата и да свършиш поне работа на спокойствие? Това също не за пръв път го казвам. Почивката беше 7 дена, подарък 8 нощувка. Като казахме, че няма да вземем 8-та нощувка, хората бяха много притеснени какво става тук. Нали, тия са някакви неадекватни хора. Аз нямах търпение да се прибера и да продължа. Тогава какви ми бяха опасенията? Аз не се съмнявам в моя труд и на жена ми. Съмнявахме се в това, че, нали, единия салон остава с един човек, в другия салон влизаме аз, тя и съвсем начинаеш браснар. Пандемия, която там от доста високо ниво аз разбрах, че на 20 и кой септември затварят абсолютно цялата държава този път и браснарските салони, нали, фризьорски и браснарски салони. Единственото нещо, което вкарахме като клауза в договора, ако ни затворят и нас, да не плащам наем. Нали, ако ние можем да работим, затворили са другите неща, нали, ще си плащам наем. Това беше единственото условие, което ние сложихме и така си говорихме тогава с жена ми и казахме, реинвестирам. Аз наистина реинвестирах всичко там. Реинвестираме всичко, ако не стане, връщаме се в малкото си салонче. И да знам, че някаква мечта имах. Да, имах някаква мечта и даже казах до 15 аз трябва да отворя, за да знам, че 2 седмици аз ще работя. Така бях, наистина така го бях приел, че 2 седмици ще имам голям салон и ще приключи всичко. Такава ми беше нагласата. Ако е имал такъв момент, е бил само този. Много яко. Аз в помещението, преди да се изместя в това тук, в което бях, даже първото гаражче, за което ти казах, плащах 70-80 лева наем преди 15 години. След това отидах на 120 лева и си викам, мале, ти сочиш 50 лева отгоре. Да. Това смятам 12 месеца, 50 лева, 600 лева на година. Дърпам чертата и си викам, той сега ми е 70 лева найема, 6 месеца после аз направо скачам двойно, разбираш. Си викам, мале, той още колко много трябва да работя само за да му плащам, едното беше коптор, а другото беше вече гараж, обикновен гараж да си паркираш колата. Като дойде по-голяма кола и трябва да местиш най-вляво, най-вдясно, да можеш да отваряш вратите, че иначе не се отварят двете едновременно. Имаш колко казахме? 460 квадрата. Да, но ние тук говорим за психологическия момент с найема. След това от 120 лева отидах на 300 лева. Не на 250, после ми го дигнаха малко 300, викам, няма проблем, 300 добре. След това реших, че ще се развивам. Една клетка до мен се освободи, взех и нея, 2 по 300, 600 лева, викам, мале, 600 лева, човек, къде бях оня ден, къде съм сега? Да. И така няколко години по-късно почвам да си търся помещение, няма да казвам какъв е бюджета тогава. Да. И няма, година и половина, няма. Накрая излезе едно,
запазих го, потвърдих там, документи, всичко. От следващия месец влизаш, те минаха 3-4 месеца, проблем някакъв с документи, до ден днешен така и не разбрах какво се случи. Явно така е трябва да стане. Да. И в един момент излиза част от това, което виждаш в момента, то беше наполовина, само че бюджета беше по 2. И аз си викам, знаеш какво, рискувам. Ама така малко ми беше базенце, да ти кажа. И си викам, наема, който плащах тогава, спрямо този към датата на наемането на това помещение, беше по 2,5 отгоре. И аз си казвам, добре, ние сме 3 човека, аз за наема ли ще работя този месец? Да. Наистина ми се струваше свръхвисок наема и не поносим направо. И тогава един приятел ми вика, не е притеснително колко харчиш, а колко вадиш. Не се гледа разхода, а прихода в този ред на мисли, точно абсолютно същото, когато ние през 2019, нали, аз ставам браснар, имахме едно малко салонче за маникюр, мисля, че 150 лева, ако не се лъжа, беше наема и ние трябва да вземем нещо по-голямо. Тогава си мислех, защо тук не мога да сложа някъде стола. Същото помещение, което в момента е на Владислав, аз звънях да питам, като ми казаха наема, удари ме тока. Нали? Казвам, няма. Аз плащах едно време 150 лева, не сте го дигнали. Смисъл точно тогава, прехода от 150, звъннах на това помещение, беше адски голям наем, който не можех да си помисля. Намерихме, нали, другото помещение, което е наполовина по-малко. И след години така стана, че пак същото помещение ние го взехме, нали, но вече така казано, той беше третата локация, вече, която това е много яко. Това са много яки моменти, да, когато си тръгнал от нулата и си минал през всичките неща, спънки, падал си, ставал си. Знаеш наистина стойността на бранда, който стоиш ти реално зад него. Наистина знаеш колко много ти е коствало. Някой, примерно, който сега дойде вече в вашия бранш, готовото, разработеното, със сигурност няма да го оцени по начина, по който... Така е. Нали, аз не веднъж съм дал пример за момчетата, които са били от начало, че са извървели най-трудния път с нас. Тъй като ти не си бил тогава бранд, те са застанали до тебе, повярвали са, нали, сега да кажем, пак споменаваме Стелко, нали, на кое да повярва? Аз имам работа, той няма работа. Но сега има достатъчно примери, които начинаещите да видят, нали, както и при теб. Нали, в смисъл, ти си тръгнал в самото начало, предлагаш на някой работа, но той откъде да знае колко работа ще има. Нали, при нас е малко по-различно, защото персонално обслужваме хората, доколкото вие може, нали, заедно да правите една, ти да я издадеш и така нататък. Въпреки всичко, пак казвам, ние намираме някъде общи точки. Ами, аз много се радвам, че проведохме този разговор. И другия път да запазиш за стадион Васил Левски, там да лайф не го направим. Да направим, да. Ами надяваме се да сме били полезни по някакъв начин на аудиторията. Аз гледам, ти доста съвети даваш в TikTok и там профилите ти. Интересуват се хората. Това са хубави неща, не са само за мъже, жените доста се интересуват също от коли. То да ти кажа честно, последно време май жените се интересуват повече от коли, пък мъжете от ботокс и разни работи. Да. Така че днес бяхме на гости в този хубав офис, мисля, че ще има и втори офис. Защо казваш? Защо казваш? Доста голяма база, на мен лично много ми харесва, с голям офис. Имам да те гоня. Да, бяхме на гости. Аз съм спрял да бягам. Иван Тенчев, световен, европейски, доста, нали, така, с доста отличия шампион, съдия, треньор. Ти със съдята не го казвай, че знам по футболните мачове и кралите ми пожелават. И они най-ганто, дето да му изтече ракията дано, знаеш как ма боли, знам, че съм съдия. И бих казал приятел, Иван Тенчев. Благодаря ти. Благодарим и се надяваме разговора с Иван да ви е бил полезен.